са всичкото. И Бибосото. Ами я ми кажи, що се казва Великден, ма? Що ли, майка? На този ден Исус Христос възкръснал. И се казва Възкресение Христово. Този ден го чакаме цяла неделя напред и зато и се казва Великата неделя. А пък ние сега денете се казва Велики понеделник, Велики вторник. Тъй да са лей житото ампаро и да са ви пълни къщата с дича. Дай Боже да си! И аз сега съм Войто, каза Войза. Да са пълни постовете с грозди, бъчвите с вино и кожеите с саганца. Дай Боже! А пък сега, комичке, стъпи на три яйце и тъй, че да си чиста като него. Пък да скитка и тъй, че ти е сложа на лото, че да си весела за смяна като светята. Уба, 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 кръснице! Ще майнем куделата от кожу, а пък ще я сложим на ризата ти. Абе, абе! Так тъс басма, ей тъй ще ти я сложа, че да слушиш дешка и да ходиш с нея там на чака му да жениш. Уба, уба, кръснице, же жулши е! Христос възкреси, майка! Моистина възкреси! Ооо, тя е комичката дошла! А, добре дошла, бах, комичка! Додо, кръснице, айде Христос възкреси! Моистина да възкреси! Мамо, нали комичката доди не за Да. Мамо, вече с Митка отиваме на урода, не отивам, а? Убав, майка! Айде, варенци там на урода, най-дай се убав, че не се играй за берекет, майка! Кръснице, айде лесно стръгваме! Убав, комичке! Бунка Велике! Бунка Иванов! Я варенци ли с комичката на урода на Сърмейка, че да види цялото село, где сме и хвърлили кожу. Отиваме! И да се наиграйте, донасите майка, че да е герекетрия година.